Здравейте, владетели на силата! Бъдещето на сагата е винаги в движение и заради това, когато създадох видеото ми за бъдещите проекти за Междузвездни войни преди година и половина, много от нещата, които казах, не са актуални в момента. И тъй като постоянно съм питан дали ще има филм или сериал за това или онова, реших, че е време да подновя старото видео. Разбира се, очаквам и част от информацията в този клип да не бъде актуална след някакъв период от време, така че вижте кога е бил качен, преди да напишете коментар или да го използвате. Нека да започнем. Филмите за сагата са били и ще бъдат най-гледната форма за нови продукции, дори в последните години и сериалите да се превръщат като в по-голям приоритет. Поради това, нека първо да говорим за бъдещите филми за Междузвездни войни, които ни очакват. В сравнение с миналата година, когато знаехме почти нищо, сега знаем доста повече. Нещо, което се е променило, са датите, на които те ще излязат, поради пандемията, която се случва в момента. Всяка една премиера е преместена с една година, т.е. първият филм щеше да дойде на 22 декември 2022, а сега ще е на 22 декември 2023. Следователно, другите два филма ще дойдат през 2025 и 2027. Така че няма да има нов филм за сагата до 3 години и в днешно време всичко свързано с дати е несигурно и преди това е възможно да има още промени. Но както казах преди, е хубаво, че има много време до следващия филм, както и между тях, защото мисля, че точно прибързаността беше един от проблемите на новите филми. Първият филм ще се казва Rogue Squadron, който разбира се идва през 2023 и е режисиран от Пати Дженкинс, режисьорът зад Жената чудо. Историята ще представи ново поколение от пилоти на звездни кораби, които ще заслужат местата си и ще рискуват животите си във високоскоростно, вълнуващо пътуване. Наистина не очаквах това да е първият филм за сагата след толкова време, но със сигурност съм заинтересован. Интересно ми е дали ще е самостоятелен или ще започне нова трилогия. А Droid Story ще бъде анимационен филм, който ще ни представи нов герой, който ще бъде напъстван от легендарното дуо R2D2 и C-3PO. Филмът ще дойде в Disney Plus, но не знам кога. Това предполагам, че ще е детски филм, но не означава, че няма да го гледам и нямам интерес към него. Добре, какво знам за хората, работещи зад другите филми? Един от тези, които все още продължават работа и не са напуснали или са уволнени, е Ryan Johnson, който все още работи по своята трилогия за сагата, като той ще напише и режисира първата част от нея, която ще разглежда нови герои от част от галактиката, която не сме виждали досега. Никакви новини нямаме за трилогията от 3 години, като кога може би ще започне или в какъв стадий от продукцията. Но другите нови попълнения в последната година са много. Един от тях е Тайка Уайтити, който в скорошните години се доказа като един от най-интересните режисьори в момента. Той също режисира финал на първия сезон на Мандалорианца, който беше един от най-добрите епизода от шоуто до сега. Тайка ще режисира и ще бъде втория сценарист на нов филм за Междузвездни войни, заедно с сценаристката Кристи Уилсън Кернс, човекът зад историята на филма 1917. Определено съм заинтересован от този проект, тъй като Уайтити е режисьор с визия и мисля, че много ще допринесе за филмовия каталог на сагата. Нямаме дата за този проект, въпреки че има слухове, че е започнало търсенето на локации за снимките му. Друг е филмовия продуцент Кевин Файк, президент на филмовото студио на Марвел, разбира се, лицето зад големия успех на техните филми. Той ще работи по нов проект за сагата, което може да означава много неща, може да е продуцента зад филмите на режисьорите, които споменах преди малко, или напълно различно нещо. Това е добра новина, тъй като знам за огромния успех на MCU и се личи, че Кевин знае какво прави. Ще трябва да почакаме и да разберем бъдещите му идеи за развитието на сагата. До сега това бяха потвърдени новини от Lucasfilm и Disney, но в началото на тази година излязоха слуховете, че Джастин Дилард, сравнително млад режисьор без познати проекти, и сценариста Мат Оуенс, който е работил по сериала Дейвид Кейдж и Агентите на щит, ще работят по филм за сагата. Това е възможно да е филм не за големия екран, а за Disney Plus, или пък може да е сериал. Честно казано, това е едно от нещата, които ви казвам в това видео, което трябва да вземете с щипка сол. Тази новина не идва от Lucasfilm или Disney, но източникът на слуха е достоверен. Виждам този проект да претърпи някакви промени, малки или големи. Нямам голямо доверие в толкова млади и неопитни режисьори и сценаристи в такива големи продукции. Ако техният проект ще е за Disney Plus, тогава няма да имам някакъв особен проблем. Отново казвам, че е много вероятно този проект да премине през някакви промени или изобщо да не излезе нещо от него. Сега да се насочим
насочен към сериалите, които в последните години са основния фокус и те ще продължават да бъдат до премиерата на следващия театрален филм. Мандалорианецът, първият игрален сериал за сагата, който в момента е може би най-гледаното шоу, ни показва, че Междузвездни войни има бъдеще в тази форма. Като говоря за него, сериалът ще има трети сезон, който е потвърдено и предварителната продукция е вече започнала. Следващият сезон ще следва стъпките на предишните два и ще дойде в края на 2022 година, около Коледа. Какво ще ни очаква? Ще трябва да почакаме края на втори сезон, за да имаме поне някаква лека представа. Предполагам, че ще дойде и четвърти сезон, но се надявам хората, работещи зад шоуто, да поддържат свежата история и интересния свят, без да се чувства пресилен и ненужен, дори ако трябва сериала да приключи в следващия или последващия сезон. Един слух, който се върти от не знам колко много години, в най-различни форми, най-сетне беше потвърден миналата година, игрална продукция, фокусирана върху Оби-Уан Кеноби, който разбира се ще е игран от Юан Макгрегор. Сериалът ще 10 години след епизод 3, като ще разглежда изгнанието на великия джедай на Татуин, докато наблюдава растящия Люк Скайуокър. Само това знам за историята, но имам видео, в което говоря за желанията ми към сериала, така че няма да говоря за това тук. Хедън Кристенсен ще се завърне като Дарт Вейдър, като ще видим повторен дуел между тях. Както вече съм казвал, не съм такъв фен да видим битка между тях преди тази в Нова надежда, но очевидно това ще стане. Относно датата на премиерата нямаме такава, но снимките ще започнат през март на идната година. Относно броя епизоди, те ще са поне 6 и за сега сериалът ще има само един сезон, т.е. мини сериал. Наистина ми харесва това, защото като се замислиш, няма какво толкова да ни покажат в този период от историята на Кеноби. Разбира се, да видим как той преживява тежката загуба на своя близък приятел, как той напусти целия орден, ще е интересно, но той има мисията да стои на пустината планета, така че едва ли ще получим много приключения с него. Пък и продължението на сериала излезе преди 40 години, така че няма за какво да се притесняваме. Дебора Чоу, която също режисира два от епизодите на миналия сезон на Мандалорианеца, ще режисира мини сериала. Дали целият или някои части от него, не е много ясно. Датата на излизане предполагам, че ще е 2022. Друг официално обявен сериал е този за Касиан Андор, който ще разглежда историята на бунтовника преди събитията във филма Rogue Едно, създаден от Тони Гилрой. Аз лично имам някакъв интерес към шоуто, предполагам, че то ще е повече фокусирано върху шпионство и няма да видим много директни конфликти, което ми харесва, защото трилърите ми допадат. Снимките вече са започнали, като получихме кратко видео за самата продукция. Диего Луна се връща като бунтовника, както и Алан Тюдик, който ще играе K2SO. Ще видим и други познати лица, като Мон Матма. Потвърдено е, че ще има 12 епизода, но не знаем дали ще има повече от това. Нямаме точна дата за премиерата, но сериалът ще дойде през 2022. Слуховете за сериал за Асока се въртяха от много време и скоро разбрахме, че той ще дойде и ще се развива в лимитирана игрална поредица, написана от Дейв Филони и Тано, разбира се, ще играна отново от Розарио Доусън. Може би в него ще видим самото търсене на Езра и нейният епизод във втория сезон на Мандалорианеца беше като леко начало на бъдещата поредица, както и предполагах. Логото ми припомня за света между световете, което означава, че може да се върнем там, което ми харесва. Този сериал, заедно с друго ново шоу, Рейнджери на Новата република, ще се развиват в същото време с Мандалорианеца. Те ще кулминират в общо събитие, което наистина ми харесва. Винаги ми е допадал, когато има връзки между отделни истории от сагата, но никога до сега не е било с три игрални сериала. Нямаме дати за тяхното излизане. С новината за филма на Тайка Уайтити излезе и информация, че Лесли Хедланд, сценаристът зад сериала Руската кукла, ще работи върху шоу с женски главен герой за Disney+. Той ще се казва The Acolyte или на български Последователят. Това ще е мистерия трилър, пълна с мрачни тайни и появяващите се сили на тъмната страна в последните дни на ерата на The High Republic. Определено съм заинтересован от сериал, фокусиран върху тъмната страна на силата и още повече, че ще е по време на The High Republic, период за който знаем почти нищо. Възможно е тогава да срещнем Дарт Плейгъс и да разберем повече за него, което ми харесва. Дата на излизане нямаме, но това е един проект, който много очаквам. Друг официално обявен сериал е Ландо, разбира се, фокусиран върху любимия ни разбойник, като Джастин Симиен ще играе важна роля в създаването на поредицата. Няма информация дали историята ще е свързана с младия Калрисиан, игран от Доналд Гловър, или стария, игран от Били Ди Уилямс. Нямаме и дата на премиерата, но определено съм заинтересован, защото много харесвам Ландо, но ми е любопитно кой период от неговата история ще разглеждаме. Друг официално обявен сериал е анимационното шоу Лошата партида, базиран върху специалния отряд клонирани, които за първи път видяхме в първите 4 епизода от 7 сезон на войните на клонираните. Сериалът ще разглежда историята на екипа след заповед CS6 и как ще оцеляват в бързо променящата се галактика. Това ще може да ни даде по-добра представа как Палпатин успял да извърши върховния си план и какви ще са последиците за клонираната армия. Имам и отделно видео по тази тема, в което говоря малко повече. Като премиера
имаме 2021 година, но нямаме точна дата. Разбира се, хората, работещи по войните, акунираните и бунтовниците, ще работят и по този сериал, който трябва да е добър знак. И ми е интересно какво сериал ще ни покаже, дори да не бях чак такъв фен на екипа, когато ги видяхме за първи път. Star Wars Visions ще е поредица от кратки анимирани филми, създадени от най-добрите творци на анимето в света. Ще получим 10 самостоятелни погледа от някои от водещите японски аниме студия, които ще ни представят свежа и различна перспектива към Междузвездни войни. Мисля, че това е доста добра идея и че този нов стил ще е супер попълнение към сагата. Интересно ми е какви истории ще ни представят, но сигурно има много време до тогава, защото нямаме дата за премиерата. Отскоро, след появата на Боба Фет в Мандалорианеца, има слухове за мини сериал за Ловец на глави. Разбира се, той ще е игран от Тимура Морисън. Възможно е поредицата да е фокусирана между епизод 6 и Мандалорианеца. Отново това е слух, но има шанс да се превърне в нещо. Друг нов слух е анимирана поредица по време на The High Republic. Честно казано, бих искал да видим това, защото не съм сигурен, че повечето хора ще си вземат книгите или комиксите. И сега с първият сериал, потвърден в тази ера, няма да е лоша идея и да има анимационна поредица. Бъдещето на сагата определено ще е пълно с нови истории и събития. Очевидно вече Междузвездни войни не е това специално нещо, което се случва веднъж в годината, но силно се надявам да намерят някакъв баланс и всички тези нови сериали и филми да ни дойдат в повече след определено време. Много от тези шоута ми хванаха интереса и нямам търпение да разберем повече за тях. Какво ви очаквате най-много? Напишете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.